Я покажи сега. Айде да покажем как плюе Майкъл. Как плюе много неприлично и невъзпитано. Я да покажем. Я да видим сега. Я да видя аз. Кой пръцка с устата? Пръцкаш ли с устата? Така ли правиш? Ау, колко неприлично! Я да видим кой прави така. Абе, я да видя за кой пръцка. Гладен ли си ти? Ти гладен ли си? Айде, кой се муси? Абе, кой се муси, бе? Мус. Защо се мусиш? Не ти е лесен живота, кажи. Не ми е лесно. Трябва да ям, да спа, да ходя в туалетната. Това лесно ли е, кажи? Лесно ли е тази работа? Лесно ли е така да си живее? Я да видиме. Ще слизаш ли? Окей. Браво! Така. И къде ще отидеш сега? Нали ще показваме как можеш да... О, ето, бутаме си количката. Да. Добре, не сме заинтересовани от видеото. Може би ще трябва да се включиме друг път. Чакай, къде тичаш? Чакай да те хвана. Чакай да те хвана. Тук сме си забравили нещо, което трябва да си хвърлиме. Бързо, айде излизай. И тук... Ела насам, ела, Майкъл, ела. Добре, връщаме се след Майкъл. Майкъл? Майкъл! Какво правиш тук ти? Защо се криеш тук? Айде обратно. Айде бързо. Айде да ходим оттатък. Айде. Да ходим оттатък, ела. Ела. Хайде. Добре, сега ядеме крема, така ли? Я хъпни малко кремче. Бързо хъпни малко кремче. Къде отиваш сега ти? Къде отиваш? Я да видим. Добре. Окей, остави едното. Айде. Я си среши главата. Можеш ли да си срешиш косата? Много ти е рошева. Я. Ми да, я се среши. Се срешиш ли? Ще се срещаш ли? Да? Айде, идвай. Идвай да тръгваме. Айде. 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 Ела в кухнята, ела. Майкъл. Продължаваме след Майкъл, което ще се превърне в едно много интересно видео. Айде сега. Ще се решиш ли? Я се реши.
реши. Ми да. Рошев ли си? Рошев ли си? Да, Рошев. Добре, окей. Айде да кажем чао-чао. Че само те преследваме из къщата. Ти нищо не правиш. Айде, ще кажеш чао-чао. Чао-чао. Казвай. Чао-чао. Или ти да решиш. Бай-бай. Айде, бай-бай. Ау. Време да затваряме камерата. Айде, чао.